Здрасти хора, днес с вас ще ви търсим покемони. С моите две приятели ще ви търсим покемони. Да. Сега дойдохме на показ. Здравейте хора, това съм аз Гого и говоря от... Чакай малко, ма! Охо, колко покемони ни хванат? 3 ли? Покеболчета. И днеска, както виждате, ще разсъкаме с Иван 2006 къде в Майнкрафт и съм аз с Покемон Go и ние сме се... Няма ли да се огледате? Не. И в момента търсим покемони. За вас. Да, за вас. Бягай, папе! Да. И ще развиваме за вас видео и ще го качим на YouTube. И може би ще се върнем, когато отидем някой покемон. Да. Спригаме пазови папки. Чакай, чакай. Да, сега ще отидем на парка. Няма ли покемони тук? Ама може би да слизам. Може би да. Виж, някъде това има, някъде тук. Ама не знам къде. Да знам къде е майна. Я малко пороби така да видим покемон. Не, няма. Няма някъде да скрит. Тук ще го взема. То знаеш ли, че на мене покемон знаеш как ми слезна, Гого? Как? В ръката му слезна. Да. Знаеш ли как? Така си вървиш. Не, той беше на една кола, нали? И той дойде при мен и каза това в ръката. Жорко, знаеш ли Марк как вървише? Казах на Марк, върви така, може да ти слиза в ръката покемон и държише така и му слезна покемон в ръцете. Пробвай и ти. Ай, държа. Не така, бе! Трябва да отидем на парка. Може да слиза. Покемоните ще се случват в бял. Не, бе, ай от тук! Към парка. Оттам ли? Да. Добре, малко повече път да са. От тук може да имам покемони. Някъде ще се говорят, че трябва да е. Това покемон да е на парк. Трябва да видим, можем някъде там да е. Не! На парка, там може да се биеш. Да. Искате ли? От тук наляво да обикаляме блока оттам на парка. От тук наляво. На там е по-пряко. Наляво. Направо ти има напряко. Към Да, на парка. Градската градина е тупано с покемон. Да, може и там да има покемон. Там е тупано. Един път на всеки 5 метра ние стигнаха топките, за да ловим. Ще гоним покемон. Едни гониха, други отиваха да зареждат топки и наистина така беше. По 100 топки от целия клас. Хора, сега малко ще късаме, като ни мерим покемон, пак ще пускаме. Чао! И сега. Да, хора, сега се върнахме малко. От тук някъде до... Свършихме си ебането. Покемон! Покемон! Старио, чакай, моето. Къде е, бе? Чакай! Хващай ръцете, нема! Дигай малко ръцете. Ари, ще го хващаме. Майки ти! Готово. Дай, чакай да изчезнем да не е в ръката. И цяло заболява малко ръката. Да, 86. 6 на 30 удра. Това ли пише си нам в Инстаграм? Това? Да, една покемон. Аз така хора видях, че току-що бяхме на покемоните. На Марти ръцете. Нали? Не, че вие ми говорите, че вие стараете, че го виждате. Не в телефона ми така и все много да виждам. Затворих камерата. Нещо ми бъгна камерата и заради това. Добре, ама то някъде тук, то е истински, нали? Ето, Булбазар! Отивай го вземеш. Нали, ама то нали е истински? Да, бе. Да, ето виж. Каравана. Това ще е Бластоис. Това е каравана. Малко каравана.
Или... каравана. Горе до зорите. Има, виж. Това горе какво е? Това е каравана, въпреки че е така. Оле, бас якото кола е. Това е ли? Меле, намерихме една малка кола майна. И много е як. Оле, вижте! Оле, тя колко смене! Тя колко смене. Тя е много малка, нали? Аз отивам, бегам. Оле, това е една кола, Марти, дето на играта. На нашата игра. Оле, да, същата е! Същата е. Същата кола е. Оле, Бати, ето същата кола на една игра. Да, червена беше. Точно от такъв цвят. Оле, някой там е пускал Ру. Ру. Там идват покемони. Аре бързо там. Да не свърши. Да. Да, бързо да не свърши. Е, там. Да. Може би да свършат. Още ли са? Да, още там, ето. Там може да идва покемони. Бързо. Вау! Стигала. Ето още там. Чакай. Пред мен има един такъв. Може да видя? Бързо е от тук, какво си там? Къде е колон? Това е вижте Ей, покемони. от тук е. Я искам да видя как идват покемоните. Някъде тук има толкова покемони. Да го видя? Ето виж, още там е. Още Ой, там. да! Бързо! Още там. Напред. Толкова така май да го хвана. Кой е забиене? Да, тук е забиене. Да го хвана. Не, бягай! Покемон! Тук да го хвана. Директно идва. Виж, че се заболи ръката си. Оле! Нали? Омега! Нали? Да. Още покемони има ли? Свършваме видеото до тук. Чао, днеска.